ново напрежение в управлението. Или ГЕРБ ще се върне обратно по пътя, по който тръгнахме, или ние през последните две седмици сме се отклонили в грешна посока. Ако това не стане, това правителство няма смисъл. И след него нова процедура за избор на ръководство на Здравната каса. Ударно парламентът прие на първо четене парите за здраве и социални плащания, планирани за до година. Скок в цената на природния газ и водата. Сколко и от кога, след малко в новините. От днес забрана за стари коли в центъра на София. Има ли гратисен период за шофьорите? Край на примирието в Близкия изток. Десетки убити и ранени след подновяването на огъня. Спящите граждани на Израел отново бяха събудени от сирени заради ракетите на Хамас, летящи към нас от Газа. Запалиха светлините на коледните дръвчета в София и Пловдив. Добър вечер. Започва централната емисия новини на 1 декември. Аз съм Асен Манасиев. Политическият декември започна с оставки и спешни совалки между партньорите в некоалицията. Само ден след като беше избран, подуправителят на Здравната каса Момчил Мавров депозира оставката си. Същото направи и управителят Станимир Михайлов. Всичко това се случи след изявление на премиера и среща на ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС. Наталия Герджикова по водещата ни тема. Рано сутринта премиерът Николай Денков размаха пръст на ГЕРБ. По думите му, партията на Бойко Борисов се отклонява от правилната посока в управлението. И ако това не се промени, от този кабинет няма смисъл. Повод за раздора този път стана вчерашният избор на подуправител на Здравната каса. Критиките на премиера доведоха до спешна среща, а след нея от Продължаваме промяната, Демократична България обявиха, че започват работа по документ, в който да бъде разписано как ще се взимат решенията от тук нататък. Управителят и подуправителят на Здравната каса бяха помолени да подадат оставка, за да започне процедурата на чисто. Станимир Михайлов и Момчил Мавров се вслушаха в този призив и малко преди 5 часа оставките им бяха депозирани в деловодството на парламента. С избора на професор Момчил Мавров за подуправител на Здравната каса са нарушени няколко принципа, смята премиерът Николай Денков. Аз лично съм виждал сигнал от ДАНС към прокуратурата, за това, че той е лобирал по начин, който изисква проверка от прокуратурата. Така че назначаването на този човек на позиция, която е свързана с разпределението на 8, над 8 милиарда лева годишно, е проблем. И поиска от ГЕРБ да го оттеглят, а кандидатите за постове да са приемливи и за промяната, и за ГЕРБ. Вчера абсолютно силово, с съдействието на Възраждане, ГЕРБ и ДПС избраха този човек. Или ГЕРБ ще се върне обратно по пътя, по който тръгнахме, или ние през последните две седмици сме се отклонили в грешна посока. Ако това не стане, това правителство няма смисъл. Няколко часа по-късно Бойко Борисов, Христо Иванов и Асен Василев застанаха рамо до рамо и обявиха, че са постигнали консенсус. Започват работа по регламент, в който да се запише как ще се взимат решенията за кадровите назначения. Нека като подпишеме, да е ясно мнозинството, ГЕРБ, СДС, ППДБ, ДПС, за конституционно мнозинство, за регулатори, за служби, което поставиха те като условие. С оглед на това, че беше опорочен избора на ръководство на НЗОК, ще отправим молба към двамата да направят крачка назад. Означава оставка. ДПС ще имат участие в регулаторите, но не и в кабинета. В управлението, изпълнителна власт, няма да се включваме нито на ниво министри, нито на замисли, да е ясно. Критики за това как партиите от управляващото мнозинство се разбраха дойдоха от опозицията. Висша форма на лицемерие и демагогия. Вчера се избиха за подуправител. Казаха си думи, които са нечувани. От трибуната се замеряха с обвинения. Подуправителя ви е по-корумпиран от управителя ни. И днес се прегърнаха и вкупом ще ги молят и двамата да си подадат оставките. Що се отнася до острия тон на Пеевски за начина, по който Денков управлява, премиерът отговори така. Не смятам, че трябва да отговарям на всички глупости, които се говорят в публичното пространство. Премиера, ако почне да работи за хората, ще разговаряме с него, ако прави разумни неща. Пълна подкрепа има вицепремиера Габриел. За новините на Нова, Наталия Герджикова.
След като прибраха сабите, партиите, подкрепящи управлението, само за няколко часа приеха на първо четене бюджетите на Здравната каса и на общественото осигуряване за до година. И още одобриха покупката на бойни машини за пехотата. Още от Нели Тодорова сега. Изненадващо, само за няколко часа, основно с гласовете на Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ СДС и ДПС, бяха приети малките бюджети. Малки, но в тях са заложени огромни средства. За здравеопазване до година трябва да се насочат над 8 милиарда лева, за социални разходи над 24 милиарда. Впечатление прави това, че одобрението се случва след като през последните дни партиите, подкрепящи управлението си, размахваха сериозни ултиматуми. Още от дискусиите днес, сега. Искрите от кулоарите се прехвърлиха и в пленарната зала. Заради споровете около шефовете на Здравната каса от опозицията заподозряха, че всъщност битката е кой от управляващите да разпределя рекордните 8 милиарда за здраве. Извиване на ръце, заплашително размахване на пръст, за договорки, разпределяне на порциите на властта. Над 8 милиарда лева, то за това ще си изтрепят и ГЕРБ и Продължаваме промяната. Зора е кой ще управлява тези пари. Наливаме 1 милиард повече в същата каца бездъно от миналата година. Вие вчера, лично вие, с вашия глас, направихте възможно да се назначи един човек, който единственото, което ще направи, да направи още от същото. Според здравният министър, това е най-добрият бюджет от 15 години насам. Откровено казано, не мога да разбера защо ние се съпротивляваме на този бюджет. При обсъждането на бюджета за държавното обществено осигуряване най-сериозните упреци се насочиха към решението да се замразят майчинските за втората година. Едно четиричленно семейство, майката е в майчество във втората година, бащата временно остава без работа. И знаете ли какъв е дохода на това семейство четиричленно? 1158 лева. Тези хора мизерства. И имаме редица мерки и услуги, които са заложени в социалната система, които да стимулират родителите да се върнат на пазара на труда през втората година. И опозицията обаче отчете като положителна стъпка намаляването на броя на болничните, които плащат работодателите от 3 на 2 дни, а след това да се включва осигурителният институт. ГЕРБ СДС настояха за задълбочен анализ на пенсионната система, за да се изчистят изкривяванията от последните години. Но българските пенсионери трябва да бъдат спокойни, че техните пенсии са гарантирани. Социалният министър Иванка Шалапатова обяви, че ще се тръгне към анализ на пенсионната система, ще се върви и към нов механизъм за определяне на минималната заплата. И аз като социален министър, разбира се, че много бих била радостна, ако финансовото положение на бюджета позволява увеличаване на всички форми на обезщетения. Сега предстои да видим какви промени ще настъпят между първо и второ четене на двата проекта. Министърът на вътрешните работи се разделя с началника на кабинета Васил Кръстев по негово искане. Като причина за напускането си Кръстев посочва, че не би желал да бъде въвличан в политически скандал, който да се използва, за да се атакува Министерството на вътрешните работи. Васил Кръстев смята, че е обвързан неправомерно с лица и събития и излиза от структурата на МВР, за да не пречи на работата. От днес скок в цената на природния газ. Според разчетите за декември ще плащаме с 7,5% повече или 87 лева за мегаватт час. Поредното поскъпване трябва да бъде утвърдено в рамките на деня от Комисията за енергийно и водно регулиране и влиза в сила веднага. Вече беше уточнено, че това повишаване на тарифите няма да се отрази на цените на парното и топлата вода. Шоково поскъпване и на водата в почти цялата страна. От 1 януари цената на ВИК услугата ще скочи със средно 15%. От големите областни градове най-скъпо ще бъде в Бургас и Варна, където абонатите ще плащат над 4 лева за кубик вода. Най-голям ръст се очертава в Разград, където кубик вода ще стигне цена над 6 лева. В Търговище, Ямбол и Хасково за услугите на ВИК оператора ще се плаща над 5 лева. В Сливен гражданите ще трябва да плащат с 1 лев повече спрямо цената към момента. Георги Карамфилов с повече информация. След Нова година Лилия от Усенския квартал Средна кула ще трябва да плаща над 5 лева за всеки кубик вода. Долу-горе на месец имаме към 10 кубика, 10-15.
Зависи. Ако потреблението на Лилия остане същото и през следващата година, тя ще трябва да плаща по 50 лева средно за вода на месец. И сега водата като се дигни, значи трябва да се къпим по-малко. Ако имаме нещо да поливаме, да не поливаме. От ВИК Руси обясниха, че скокът в цената е необходим, за да се направят нужните инвестиции и да се подобри качеството на услугата. А инфлацията при строителните материали е по-висока от тази при потребителската кошница. И ако не правим превантивно действие, където се влагат огромни финансови ресурси, няма как да гарантираме дългосрочно водоснабдяване. От институцията на омбудсмана обаче смятат, че повече приходи заради по-високата цена на водата няма да подобрят финансовото състояние на ВИК операторите. През 2022 година, по данни от годишния доклад на КЕВР, общите загуби са за страната са 61%. А през 2021 година, преди да бъдат увеличени цените през 2022, общите загуби са били по-малки, 59%. От водоснабдителните дружества заявиха, че все пак спад в цената може и да има, но не в близкото бъдеще. Инфлацията, която ще се заложи до година, ще е по-малко, отколкото тази натрупана към момента. Според ВИК дружествата, цената е сметната така, че хората да могат да я платят. Социалната поносимост се определя на база на доходи, които са дадени от Националния статистически институт с много висока степен на грешка. Тоест, те не са точни, не са коректни. Националният статистически институт неколкократно посочи, че изследването наблюдение на домакинските бюджети е единственият официален източник на данни за средномесечен доход на домакинство по области. А докато институциите спорят, на Лилия и остава да разчита само на едно – децата. Помагат? Амче как? Ако не са те... Да се живи и здрави децата, че работят, че ни помагат. За новините на Нова, Георги Карамфилов. Протест пред съда в Пловдив. Майката на убития Димитър от Цалапица и близки на семейството поискаха да се спре процесът срещу близнаците, които са обвиняеми по случая, докато в България не бъде екстрадиран основният заподозрян Рангел Бизюрев. Недоволството се пренесе и в съдебната зала. Делото започна с протест пред съда. Процесът да бъде спрян. До екстрадацията на Рангел Бизюрев. Нека се вземат неговите показания и на база на неговите показания се изготви обвинение. Да бъдат направени много добре разпити на тримата и кой копал, кой бил, кой заравил. За мен всички са съучастници. Пред залата двамата братя бяха посрещнати с викове. Адвокатът на близнаците поиска делото срещу тях да се гледа по секретената процедура, само с признаване на фактите. И така те да получат с една трета по-ниско наказание от предвидените 5 години затвор. Признавате ли се за виновни? Съжалявате ли? Прокуратурата настоя делото да бъде отложено, докато не бъде доведен и разпитан основният заподозрян Рангел Бизюрев. Както и прокуратурата и съда каза, е жизненно важен за решаване на делото и разкриване на обективната истина. Към настоящия момент това е възможно и реално, тъй като местонахождението на Рангел Бизюрев вече е установено. Възможно ли е неговите показания да променят обвиненията срещу близнаците? Нека не навлизаме в хипотези. Майката на убития Митко смята, че показанията на Рангел ще променят обвиненията на близнаците. Надяваме се Рангел да каже истината от това, което се е случило. За нас не е допустимо и не можем да го приемем участниците в убийството на Митко да се водят укриватели. Кой е този четвърти човек, който те прикриват? За новините на Нова, Богой Бекриев. Разбиха организирана престъпна група за отглеждане и разпространение на наркотици в Симитли. При съвместна акция на Окръжна прокуратура Благоевград, Гранична полиция Кюстендил и Граничен полицейски участък Благоевград са задържани 20 кг канабис за близо 600 000 лева, амфетамини, метамфетамини, кокаин и екстази. Открита и лаборатория за отглеждане на канабис в столицата. Повдигнати са обвинения на 4 души, сред задържаните и мъж, който е закупил канабис. Окръжният съд в Благоевград задържа под стража всички арестувани. Военно-медицинската академия отбеляза тържествено 132-та годишнина от създаването си. В
навечерието на празника специалисти от лечебното заведение дадоха шанс за живот на двама пациенти, чакащи за трансплантация. Едната е извършена в Пирогов със съдействието на екип, ръководен от професор Ивелин Такоров, а във ВМА екипът на доцент Васил Михайлов извърши 12-та за лечебното заведение чернодробна трансплантация. Аз се участвах дълго време до 40-та трансплантация в екипа по трансплантации. Тогава си спомням, че като че ли съдбата чакаше да има празник, за да ни донесе донор. Много пъти сме били на Нова година, на Коледа, на Великден сме правили трансплантации. Такава е съдбата на хирурзите, но ВМА има изградени екипи, които са взаимозаменяеми и вече не е чак така, както беше. Вещи лица влизат в Централната избирателна комисия, за да проверят на място протоколите от балотажа на 5 ноември. Целта е да се установи дали и колко протокола от секционните избирателни комисии са били объркани заради проблем с машинния вод. Това реши Административен съд София град, който заседава по жалбата на Ваня Григорова. Самата тя не присъства на откритото заседание. От днес центърът на София е забранен за стари автомобили. Това се случва след като в сила влиза дълго отлаганата първа зона за ниски емисии. Ограничението е в сила до края на февруари, а целта е по-чист въздух. Само няколко часа след влизането в сила на забраната за стари автомобили в центъра на София, бързо откриваме такива, които не трябва да минават от тук. Здравейте, може ли за секунда нещо да ви питаме? Нарушители не липсват. През няколко автомобила успяваме да забележим такива, които са първа екокатегория. В тях попадат дизелови автомобили до 2002 година и бензинови до 1996. От днес до края на февруари 2024 година те няма да имат право да се движат в центъра. Изключение има само за живеещите в района и за хората с увреждания. Това е вид ограничение на човешките права. Не би трябвало да е така, според мен. Твърдо подкрепям това решение. Колкото е по-стар един автомобил и възрастта на самите водачи води до трафик. Тръгваме по булевардите, които очертават така наречения малък ринг. От тук ще могат да пътуват всички, докато не бъдат погълнати от по-голяма забранителна зона. Тя ще бъде въведена през декември 2025 година. Камерите на столичната община ще следят 24 часа в денонощието за нарушители, а ако има такива, глобите за тях ще бъдат между 50 и 500 лева. Днес актове не са налагани, но това няма да остане за дълго така. Парите ще се събират не от полицията, а от общинската администрация. Все по някакъв начин се намери нещо, което хората как да могат да си влезнат. А и отделно е лошо, защото не всеки може да си позволи по-нова кола и има хора, които ме по-трудно с градския транспорт и си предпочитат колите. А вчера си говорихме с на един приятел, приятелката му е бременна, нейната кола не може. Ако има нещо да си свърши покрай бременността, такова тя не може да влезне. Новите правила изненадаха и чужденците. Не те разбирам какво рече. А нарушители има и около сградите на властта. Автомобили, които попадат в ограниченията, днес са паркирани дори в пространството Международното събрание, президентството и Министерския съвет. Нарушители на забраната има дори и тук, на паркинга на депутатите. За новините на Нова, Иван Кънчев. Край на примирието в Газа, бойните действия бяха подновени тази сутрин, което доведе до нови разрушения и жертви. Израел и палестинците се обвиниха взаимно за започването на боевете. Целта на военната операция остава същата – унищожението на Хамас, казват от израелската армия. Съединените щати предупредиха своя съюзник, че хилядите убити цивилни в досегашната операция са неприемлива цена. След седмица без сражения, бомбардировките в ивицата Газа отново започнаха. Жителите на анклава пак преживяха ужаса да получат съобщение, че района, в който се намират, ще бъде бомбардиран. Призивът отново е да се евакуират, този път от Хан Юнис към Рафа. И пак не е ясно въобще има ли район в Газа, в който мирните жители биха могли да се спасят от бойните действия. Вече избягахме веднъж. Сега нови съобщения. От първия ден е така. Отидете от едно място на друго, после на трето, от север на юг, после в центъра на Газа. Кой знае какво следва? Никъде няма нито храна, нито ток или каквито и да е условия за живот. Надеждите, че премирието може да бъде удължено още веднъж, както и че размяната на заложниците на Хамас срещу затворници в Израел може да продължи, угаснаха още преди да беше изтекал крайния срок тази сутрин. Подновяването на боевете в Газа е катастрофа. Призоваваме всички участници и държавите, които имат влияние върху тях, да удвоят усилията си за спиране на огъня.
Докато този говорител на Здравното министерство в Газа обяснява, че вече в болниците започват да идват десетки ранени от подновения обстрел, в близост пада снаряд. Около 140 заложници остават в ръцете на Хамас. Какво ще стане с тях, не може да каже никой. Медии публикуват проучвания на неправителствени организации, които твърдят, че над 50% от израелците искат примирето да продължи. Преговорите за спирането на огъня не са прекъсвали. Катар, Турция и Съединените щати участват в тях като посредници. Хеликоптер се разби на околовръстния път в Мадрид. По чудо няма жертви. На борда му имало двама души. Единият от тях е успял да излезе сам от кабината, другият е изваден с помощта на пожарникари. Ранен е и шофьорът на колата, върху която се е стоварила летателната машина. Причината за инцидента се изяснява. Конкретни решения за борбата с промените в климата бяха взети по време на първия ден от тазгодишната среща на ООН за климата. Тя се провежда в Дубай, като за първи път България откри свой павилион. Още в началото на срещата домакинът, президент на Обединените арабски емирства шейх Мохамед бин Заед, обяви, че решение на проблемите с климата ще се търси чрез създаването на специален фонд на стойност 30 милиарда долара. Фондът е предназначен да преодолее недостига на финансиране на инициативи за борба с промените в климата. Също така цели да насърчи набирането на средства и инвестирането на 250 милиарда долара до 2030 година. Срещата тук в Дубай е важна като сверяване на часовниците. Докъде сме стигнали с постигането на поставената в Париж през 2015 цел – да се ограничи глобалното затопляне до градус и половина в сравнение с прединдустриалната епоха. Много сме далеч от постигането на целите, поставени на Парижкото споразумение, а до точката, от която няма връщане назад, ни дали съвсем малко време. Все още не е късно. Разполагаме с технологиите, за да избегнем най-лошия климатичен хаос, но само ако действаме веднага. Сред най-ангажираните с тема екология и опазването на околната среда от години е британския владетел Чарлз III. Моля се с цялото си сърце COP28 да стане повратна точка към действия за истинска трансформация във време, когато, както и учените вече предупредиха, се достигат тревожни критични точки. По време на тазгодишната конференция за климата тук в Дубай дори беше демонстрирано как от материали, които иначе биха замърсили околната среда, като телефони, таблети и платки, може да се направи дори истински болид. На COP28 България за първи път има и свой павилион. Той беше открит от президента Румен Радев, а гост на събитието беше държавният глава на Полша Анджей Дуда. Представяме страната ни с собствен павилион, демонстрирайки технологични решения, успешни технологии и зелени бизнес модели. Държавният ни глава напомни, че проблемите с климата могат да бъдат решени само чрез сътрудничество между страните. С обмяна на опит, трансфер на знания и съвместни действия. По-рано президентът Румен Радев се срещна и с краля на Йордания Абдула II и премиера на Гърция Кириакос Мицотакис. За новините на Ново от Дубай, Мия Димитрова. У нас, броени часове преди концерта му в неделя в зала 1 на НДК, пред камерите на Нова, застана един от най-известните тенори за всички времена – Хосе Карерас. В продължение на десетилетия, вие, Лучано Павароти и Пласидо Доминго имате огромен успех и изправяте публиката на крака. Как бихте описали годините, прекарани като част от тримата тенори? Това беше фантастично изживяване. Ние, освен това, бяхме и много добри приятели. Изпитвахме голямо възхищение един към друг. И смятам, че помежду си бяхме съвсем различни личности. Изглеждахме по различен начин. Имахме различни гласове. Интерпретирахме по различен начин. Но това създаде нещо като химия между нас и хората, които не познават много отблизо операта или класическата музика, се радваха на нашите изпълнения и това ни направи много щастливи. Българската публика ще има невероятния късмет да се наслади на вашия легендарен глас. Сигурна съм, че в зала 1 на Националния дворец на културата ще има празненство на музиката. Можете ли да ни подскажете какво да очакваме? Надявам се, че публиката в България, в София, ще хареса програмата, която ще им представим. Включва известни песни, които се надявам, че ще се харесат на хората.
На 1 декември коледният дух вече завладява страната. Тази вечер запалиха светлините на коледната елха в Пловдив. Дръвчето с височина 13 метра, което тежи тон и половина, е специално подбрано за града от производител от Раковски. То е разположено пред общината. Светлините запали кметът на града Костадин Димитров. Имаше и празнична заря. И в София запалиха светлините на коледната елха. За първи път тя озарява пространството около храм-паметника Свети Александър Невски. Оттам сега включваме Юлия Наева. Здравейте, точно преди час 10-метровата коледна елха, която може да видите зад мен, грейна от светлината на стотиците лампички и гирлянди, които бяха запалени от кмета на София Васил Тарзиев. Облян светлина вече е и храм паметника Свети Александър Невски, който знаете тънеше в тъмнина. Осветлението му вече е подменено с енергоспестяващи. А за да се докосна до празничната атмосфера, тук площада се изпълни и сами може да се убедите от много хора и деца, но и възрастни, които искат да се потопят в коледния дух тук на площад Александър Невски. Заповядайте и вие. Юлия Наева, благодарим ти. Това беше по-важното към този час. Следват спортните новини и прогнозата за времето. Спокойна вечер!